И така, казах, че стартирам на ново канала. Беше относително лесно, обаче после продължението е много трудно. Не остава време всеки ден. Се гледам да свърша някакви задачки, планирам и не ми остава време за това видео, за второто видео, което също не знам на каква тема да е, и затова реших сега, докато пътувам към една среща, да запиша това-онова. Както вече казах, аз съм на 52 години, родена съм и съм израснала в София. От 4 или 5 години вече се обърках, живея на село. И моментите, в които трябва да посетя София, защото и децата ми, и родителите ми са тук, ме напрягат доста. Вече като свикнах на спокойствието на село. Ето сега влязах в София и вече усещам напрежението. С годините големия град започна да ме натоварва страшно много. Не се чувствах добре на дългогодишната си работа. Въпреки че през годините съм работила много различни неща, никога не съм имала проблеми с това да сменя рязко посоката. Работила съм в най-различни сфери. Вече споменах, че специалностите са ми ландшафтна архитектура и спортна педагогика. Най-много съм работила като ландшафтен архитект. Отделно съм се занимавала и с нисковолтова електроапаратура. Проектант на мебели съм била. Това ми беше най-любимата работа, но там трябваше да преустановя, защото така ни направиха работното време, че имах 3 уикенда годишно почивни, а тогава бях с малки деца. Сега тук обърках ли с къде да застана? Да. Обърках лентите, разбира се. Отвиква се, като не шофираш всеки ден в София. И така, какво друго съм работила? Като напуснах дългогодишната си работа, бях 1 година придружител на дете с аутизъм в училище. Тази година ми даде страшно много. Самото дете ми даде страшно много. Това да усещаш, че си полезен на някой, носи невероятно удовлетворение, каквото не получавах последните години в работата си. Това детенце си ми е на сърце и от ден днешен. С майка му сме в много добри отношения. После работих едно лято като чистачка на самолет, което пък беше най-безотговорната ми работа. Изключая моментите, в които трябва да се шофира по перона, защото може да се срещнеш с някой самолет. Така че не е съвсем безотговорна. И последните години се опитвам да разбивам собствен бизнес, като се занимавам доста усилено с дигитален маркетинг. Имам и едни бунгала, които давам под наем на морето. И сега ми предстои да поема натам тези дни. Затова реших така бързо в движение да започна да записвам видеото, иначе никога няма да намеря време. Имам 2 големи момчета, както казах, мисля. Едното е треньор по баскетбол, още от 16 годишен работи като треньор по баскетбол, беше активен спортист и състезател. Доста тежка катастрофа сложи край на спортната му кариера, професионална. И сега си работи с деца. Аз съм благодарна, че Господ ми го запази, защото тази катастрофа се случи точно на връх 50 годишнината ми. И както неведнъж съм казвала, това е най-големия подарък, който някога съм получавала, че детето ми остана живо. Брат му се занимава с коли.
Имаше за известно време, сам държеше сервис, сега пак работи за друг човек, но така му е по-спокойно и изкарва доста по-добри доходи. Чакайте, че тук да не се загубя. Да, трябваше отдолу да мина. Та така, той не че ми е дете, но има златни ръце и прави невероятни чудеса с колите. Se сглобява коли от нищо. Оправя напълно безнадежни случаи. Постоянно купува, оправя, продава. Той се грижи за автопарка на семейството. За сега ще приключа, защото трябва да паркирам колата и да поема с метрото, понеже не искам да си причинявам придвижването из цяла София с автомобил. И ще продължа или на прибиране, или утрешния ден. То записва вече. Как го направих, не знам. Приключи ми срещата и си тръгвам към вкъщи. Чувствам се като изцеден лимон. Толкова съм отвикнала от шума, мръсотията, блъсканицата. Много странно ме гледат, когато дам път. Толерантността на пътя не е нещо нормално. И хората се очудват, когато им дам път. Знам, някои хора обичат шума, големите градове. Нормално. Различни хора, различни предпочитания. Може би и на мен ми е харесало. Всъщност не съм се замислила, когато съм била по-малка. Големия град въобще не е за мен. Може би някога ми е харесвал. Най-вероятно. Не съм се замисляла. И повечето от познатите ми предпочитат. Защото няма работа по малките населени места. Искаш ли да работиш, навсякъде можеш да намериш работа. Исках да кажа, че големия град не е моето вече. Търся си спокойствието, единението. Аз съм тежък интроверт и с годините забелязвам, че ставам все по-тежък. Обичам комуникацията, но с хора от... не мога да кажа от най-близкия ми кръг, просто определен тип хора, с които вибрираме на една чистота, с които си допадаме енергийно. Те не ме изморяват, не ме натоварват. Аз защо не си сложа очилата? И така, не помня какво говорих на предишния запис. За децата ми обяснявах. Общо взето, сама съм си отгледала децата, защото с баща им се разделихме, когато бяха още малки. Бог да го прости, той почина преди 4 години. 5 вече. Смъртта му беше голяма травма. И за децата, и за мен, разбира се. Но аз вярвам, че е на едно по-добро място и оттам бди над своите синове. От 10 години имам друг човек до себе си, който е ученическата ми любов. Не се бяхме виждали над 20 години. Но в някое друго видео може да разкажа как се случиха нещата. Събрахме се през едно огромно разстояние, физическо. Но аз вярвам, че така е трябвало да стане, защото този човек през годините съм го сънувала. Имало е знаци. Аз вярвам в знаците. В тая връзка да кажа, че съм и рейки терапевт.
2 нива рейки, не се занимавам професионално. Когато който поиска, и за близките ми хора, и за мене. Сега утре ми предстои едно друго интересно обучение. Нека да мине и ще разкажа, че бях дълги години зумба инструктор от 3 специалности зумба. От известно време водя тренировки по стретчинг и мобилност. Преориентирах се в тая насока, защото благодарение на движението, на това да опознаеш тялото си как правилно трябва да се движи, неговата биомеханика и физиология, всичко това ми помогна да се справя с много тежки здравословни състояния, които имах, и ми се иска да мога да помогна и аз на повече хора. Това е новата ми страст. Имам 2 бунгала на морето, които отдавам под наем лятото. Тук до ден-два ми предстои да замина. Да ги стягам за сезона, защото вече имам резервации, а те не са подготвени. Също така ги продавам, ако някой се интересува от готов, разработен бизнес. Продавам ги, защото съм се разпиляла на много места и ми е трудно да бъда ефективна във всичко. Става ми много топло вече, съм спряла климатика, за да не шуми. Затова ще го пусна. И това видео ще продължи някой от следващите дни.